края на юни участвахме в пътуване за журналисти из живота на вярата, организирано от фондация Покров Богородиче. Особено любопитно беше посещението на ветропарк край Сливен. Повод за това ни даде отец Силвестър Янакиев, който през 2004 година е донесъл от Дания и монтирал тук 95 кВт вятърен електрически генератор. Целта му е била, докато той служи в храма, генератора да работи за него. С парите от продадената на Националната електрическа компания енергия, той иска да финансира социалните и просветни дейности в своята енория. Докато повечето свещеници очакват синода, държавата или дарители да ги подпомогнат, отец Силвестър е решил да прояви инициатива и да потърси нови възможности. В България той е уникален с комбинацията свещеник-електропроизводител. Храмът, в който служи, носи името на Божията премъдрост Света София и е на повече от 700 години. Преди да уча богословие, учих химия и физика в университета в Софийския. И просто любовта ми към науката си остава. Аз все още обичам химията и за мен химията е една от най-любимата ми наука. Заради нея заобичах и физиката. Тези интереси на отец Силвестър водят до покупката на електрическия генератор. Идеята беше да се постави един сравнително малък генератор, който в последствие, ако се развият нещата, да поведе след себе си още поставянето на няколко генератора, които вече да могат да финансират тази социална дейност. До този момент, вече 2 години, генератора с доста променен успех се опитва да не изпълни своето предназначение, но ние се стараем пък да го приведем в състояние годно за работа. И на този етап нещата не са песимистични, но не са и толкова оптимистични. Аз нали все още не разчитам на него. Слушайки думите на отец Силвестър, неволно си спомням за Дон Кихот и битката му с вятърните мелници. Начинанието му изглежда невъзможно, но той не смята да се отказва. Преди 9 септември църквата се е грижила за училища, грижила се за сиропиталища и старопиталища, за болници. Извършила е множество такива неща, които сама е обгрижвала и финансирала. Това е примерно наглата ми идея, която искам отново да възстановим по някакъв начин. През 2000-та година създадохме една фондация, която имаше за цел да се занимава с просветната дейност към църквата. Беше защитен един проект за създаване на младежки православен мисионерски център, който първоначално се помещаваше в центъра на града, до митрополията. Този център не успя да изпълни основната си функция да се занимава, т.е. да привлече младите към църквата и да ги остави там. Затова и решихме в един следващ етап, значи около 2003-2004 година, решихме, че трябва да пренесем по някакъв начин този център към един от храмовете, и понеже аз по това време станах председател на този храм, решихме да го направим тук, но се сблъскахме с проблема с базата, защото ние трябваше да имаме зали. Необходимо е за един център да има поне 4 зали до 5 с необходимите още неща. Тогава ми възникна идеята да направя някакъв център, който да го построим тук. Храмът е дом за молитва. След като свърши службата, ние трябва някъде да се съберем, да можем да продължим своят енористски живот заедно. А няма къде. Значи, много е глупо това да кажеш, хай отидем да пием по едно кафе някъде. Не можем, а няма къде да останем тук. И това е нещо, което аз винаги съм... винаги ме е тормозил, винаги ме е притеснявало и ме е дразнило даже, защото съм искал да мога да им кажа елате и да ги посрещна някъде. Значи, елате в храма на служба, да, добре, хората ще дойдат и идват. Обаче после останете, къде да останат? Тук на пейката ли? Така че в този момент с 6000 лева на сметка ние сме решили да направим проект за 600 000 лева. С Божията помощ се надявам да успеем. Мечтите и плановете на този съвременен Дон Кихот изглеждат също толкова нереални, колкото вятърните мелници от романа на Сервантес. Но до сега отец Силвестър с живота си е доказал, че може да се справя с невъзможни задачи. Въпреки че генераторът още не носи печалба, той има много планове и проекти.
Най-смелият план ли? Ами, искам да направим тук богословски факултет в Сливен. Нашето богословие страда от липсата на праксис, на дейност, на деятелност. Богословието не е чисто теоретично и практиката се губи. Един богослов, макар че кажете богослова не учи това, един богослов, като ако завърши богословие и застане на клира, той няма да изкара една обикновена утрина, пък какво остава за една литургия. Той не е наясно, той не пости, примерно среда и петък, той не се подвизава като християнин, но богословства и кори свещениците, владиците, кори клира, изпада постоянно в осъждане и така нататък. Значи това е нещо, което се губи в православното богословие и мисля ще да направим нещо, което да се различава в тази насока. Тоест богослова да бъде правилно молещ се, както каза ти Симеон Нови богослов. Тоест да знае как да се моли, да знае как да практикува православието си. Всяка кауза се нуждае от смели и дръзки хора, двигатели на промяната. А каква по-добра кауза от това да се разширяват пределите на Божието царство? Пожелаваме успех на отец Силвестър в новаторските му начинания.